около 12 часа беше получен сигнал в районно управление Пазарджик за това, че възрастна жена на 74 години е била намерена в безпомощно състояние в жилището, в което живее. По първоначални данни е била открита от нейния съпруг. Екипи на районното управление в Пазарджик и екип на спешна помощ са пристигнали на мястото. Констатирано е смъртта на 74-годишната жена. По първоначални данни е имало следи от насилие по трупа, което веднага навело така на мисълта на служителите от криминална полиция и районното управление в Пазарджик, че става дума за убийство. Незабавно са предприети заградителни мероприятия, периметърът е блокиран. Всички екипи на районно управление Пазарджик, служители на сектор криминална полиция и на охранителна полиция са предприели необходимите действия за издирване на евентуалния извършител, като по първоначални данни основният заподозрян за това тежко престъпление е 41-годишният син на жертвата. Преди броени минути аз с задоволство мога да кажа, че благодарение на добрата оперативно-издирвателна дейност на служителите от районно управление в Пазарджик, на криминалисти и на служители териториална и охранителна полиция, за подозрение е задържан на територията на Пазарджишко село и съответно е приведен в ареста на районното управление в Пазарджик. Работата по случая продължава под ръководството на разследващ полицай. За случилото се е уведомена окръжната прокуратура в града.